Здравейте хора, вие сте в моя канал Foxbox и в днешния шорт ще ви покажа всъщност какво ще ни се падна от това подарък. Така да видим. Разбира се, 105 линк, най-таш нещото. Дали обаче... Не. Хо-хо-хо-бо. Хо-хо-хо-хо-бо. То скин трябва да го взема на спайк. След колко? След 13 дена се маха. Хора, на този скин на спайк ще го спестяваме за него и ще го вземем. Това беше в днешния шорт. Ай, чао, пичове. Не, всъщност не е чао. За giveaway, който ще правим. Не забравяйте да се запишете. А как се запишете всъщност? Трябва да се абонирате за канала ми, да харесате едно от всичките ми видеа. И това беше края на видеото. Ай, чао, пичове.